Продължаваме с последния матч от днешната програма на първия кръг в елитната група на МФЛ Варна между отборите на МФК Годзила и МФК Волов. Два тима, които не са спрягани сред основните фаворити в този шампионат, но винаги могат да изненадат който и да е опонент, при условие, че бъдат подценени. Стартовите състави на двата отбора. Петко Петков с номер 1 на вратата за Годзила. Пред него Цветомир Петков с номер 2, с номер 10 Димитър Йолов, с номер 6 Георги Николов, с номер 7 Виктор Василев, с 5 Борис Николов и с номер 3 Цветелин Геннадиев. Годзила ще наблюдавате с жълто-черни екипи. Затима на Волов на вратата с номер 12 Потовия Шаван Хаджи. Пред него с 6 Валери Илиев, с номер 13 Стилян Стоянов, 14 Иван Янакиев, с номер 7 Росен Иванов и с номер 8 Добромир Димитров. Волов с черни екипи. Два тима, които, както споменах вече, не влизат с амбиции за спечелване на шампионата. Дори може би ще бъде прекалено силно казано, ако ги определим като отбори, които могат да влязат дори в топ 3 или пък топ 5. Въпреки това те дават всичко от себе си във всеки един матч. Двата тима се сблъскаха отново в първия кръг през миналата година, когато Волф разби Годзила с 6 на 0, категорично 6 на 0 с хет-трик на Добромир Димитров, който днес отново играе. Пламен Жеков добави 2, едно попадение и на Галин Димитров. През сезона в последствие двата тима отново играха 2 пъти. И пак 6 на 0 за Волф срещу Годзила и отново хет-трик на Добромир Димитров. Първо опасно положение за Волов. Отсъден е ъгъл удар в полза на черните. И страхотно спасяване на вратаря Петков. Първа ключова намеса за него в тази среща. Отразявайки опасен удар на състезател на Волов. Много изстрел. Лови Петков. Следва с подаване към Димитър Йолов. Висока топка, право в ръцете на Петков. Двата тима, които отново играха, както ви споменах, през миналия сезон два пъти още, 6 на 0 пак. А тук лошо излизане на Петко Петков, размина се той с кълбото. Но за него щастие да се намеси противников състезател по най-добрия начин. Има някакъв конфликт тук, с коя топка точно трябва да се играе. Подобна играта. Падна Цветомир Петков, контратака обаче. Хубав удар. В полза на Годзила. Успява Цветомир Петков да си спечели. Ключово сега. Бърза контратака за Волов обаче бе прекършена. Още в зародиш и вратаря на Годзила. Петков отново е с кълбото. Краси Николов отсъжда фал в полза именно на жълто-черните. През обаче от страна Волов. Мощен удар от страна на Иван Янакиев. Важно нещо, което може би трябва да отбележа за Волов в този матч е, че те играят без резерви. Но вижте, до момента са по-активни отбор, не щадят сили. Но възможно страхотна навеса на Шаван Хаджи, който изчисти кълбото от съдена, обаче е нарушение срещу него. Опитният вратар с много титли и награди в мини футбола във Варна. Имал съм честа да се изправям неведнъж срещу него. И съвсем спокойно мога да ви потвърдя, че този страж може да играе за по-добър отбор.
Но тук на първо място за него излиза лоялността, като има към Волов. И той е един от основните... Една от основните причини Волов да играе такова високо ниво според мен. Много фал в полза на Волов. Играта бе подновен от Иван Янакиев. Искам Стоянов, той към Хаджи. Отново Волов, Росен Иванов. Възможност отново. Игра с ръка обаче на Валерий Илиев. Агузила тук изчистиха в тъч. Ще подава Стилян Стоянов. Подава настрани. Там беше Янакиев. Триково подаване към Стилян Стоянов. Той пробива самостоятелно. Точно намеси на вратаря. Не излезе той по най-добрия начин. Но тук Волов можеха да застрашат. По-сериозно. Има обаче отсърдено нарушение. Опасна игра. Срещу Виктор Василев. И сериозна опасност пред вратата на Шабан Хаджи отново. Де ще изберат жълто-черните да стрелят директно. Виждаме сериозна засилка. От страна техен състезател. Директен удар, право в стената. И това е гол! Ето го първото попадение в матча. Резултат е открит в полза на Годзила като от нищото. Гол майсторен е номер 3, Цветелин Геннадиев, който откри при първата по-сериозна опасност пред вратата на Волов. Опита се да избие топката Шабан Хаджи, но наместа му не бе достатъчна. Много опасност за Годзила междувременно. Но Шабан Хаджи сега подновява отново от аут. Стилян Стоянов. Пазва в предни позиции. Ето е Росен Иванов. Губи обаче той. Това възможност за Годзила. Първата топка обаче беше взета от Иван Янакиев. Здраво единоборство тук. Дори вратаря Петко Петков се намеси. Само че именно той игра опасно. С крак извън наказателното поле. И това е пряк свободен удар в полза на Волов. Като Добромир Димитров си заложи кълбото. Най-вероятно ще опита той да стреля директно. Построи стената пред себе си Петко Петков. Намества ги допълнително. Триково изпълнение! И това е гол! Един на един. Заучено и много красиво изпълнение на Добромир Димитров, с което той залъга. Виждате отново тази засилка от страна на Росен Иванов, който залъга отбраната на Годзила и Добромир Димитров просто прокара топката покрай стената. Се е спокойно в опразнената врата за един на един. Два гола вече имаме в този сблъсък между отборите на Годзила и Волов. Волов е отбор, създаден през 2014 година, редовен участник в шампионатите по футбол 8 и футбол 6. Най-доброто класиране на черните е второто място в серия А, втората дивизия, през сезон 2015-2016. Колко близо, колко близо мина топката покрай десния страничен стълб на Петков отново. През сезон 2017-2018, т.е. последния, тимът се класира на трето място в Artco Design League 1 и грабна бронзовите медали. Годзила до момента може да се похвали единствено с едно второ място в бизнес лигата през сезон 2016-2017. Четвърт финал, разбира се, в Мишо Спорт Къп.
спомням си победата срещу тогавашния действащ шампион в лицето на Дубала. Не могат да се похвалят с някакви по-големи успехи жълто-черните, но се опитват да играят красив мини-футбол. Именно новото попълнение в тима, Цветелин Геннадиев, кара и първия гол за новия шампионат в полза на жълто-черните. Спомнете си попълнението в седмата минута. Бързо обаче реагираха от Волф и изравниха резултата. Много спорван мач се получава до момента. Ключово ще бъде за който иде от двата отбора да грабне успеха. Разбира се, има също такива директни опоненти. Трябва да се печелят тези три точки. Пък срещу по-големите отбори, като ЦСКА и Балерини, каквото стане. Владяна беше топката в средата на терена. Отгозива страхотна навеса на Хаджи. И неговия се отборник Валери Илиев изчисти своевременно. Добра навеса в отбрана и на Стилиан Стоянов. Тук съжаляват футболистите на Волф, тъй като Добромир Димитров се беше отстранил към топката и не успя обаче да засече по най-добрия начин. Атака за Годзила Цветомир Петков. Изиграва надясно. Много добро подаване междувременно в другата част на терена към Георги Николов. Но Николов не успя да засече топката. Добро подаване в предни позиции. Страхотно спасяване! Отново Петко Петков се превръща в герой за жълто-черните. С красива намеса при изстрела на Добромир Димитров. Петко Петков е с основната заслуга до момента. Годзила все още да удържа равенството срещу Волов. Подновяват играта сега Годзила. Тук намеси на Шеван Хаджи. Той просто застана с тяло. Пътя на Димитър Йолов. Сега Добромир Димитров отново стреля. Помогна отбраната. Жълто-черните дружно се изпречиха на пътя на топката и предотвратиха нов гол. И същия резултат един на един завърши и последният матч между двата тима. Тогава Добромир Димитров и Цветомир Петков се разписаха. Тази среща именно в рамките на Artcode Design League One. Като Волф успя да грабне бронзовите медали. Много изчистване по посока на вратата на Петко Петков. Дават най-доброто от себе си двата тима в момента. Борят се отчаяно за тези три точки. Добромир Димитров с подаване в предни позиции. Добра намесена от брата. Росен Иванов бе блокиран там. Такова подаване сега отново на Иванов. Каквото стига до врата, решава Хаджи. Стилян Стоянов. Стоянов сега с глава. Изчистена топката в тъча от Иван Янакиев. Карат се обаче междувременно Стилян Стоянов и Шаван Хаджи. Върпо, удар в фал сега. Сблъскаха се там Цветомир Петков и Димитър Йолов в опит някой от тях да не се удар по вратата на Хаджи, който сега се е стабилна намеса, овладява кълбото с ръце. Опитът за атака на Волов пък бе спряма в средата на терена. Годзила. Удар на Йолов в ръцете на Хаджи. Владява Виктор Василев в центъра. Да, към Петко Петков. Той разиграва с Геннадиев. Петков напред. Той изпрати топката. В аут. Безцелно подаване. Може и съвсем друга идея да има вратарят Петков. Който сега се намесва добре. Забелязвате, че и този вратар пази без вратарски ръкавици. Това позволява по-добре да хвърля топката. При силни удари, особено тупор, а сигурност може да му коства някой друг пръст. Какъв гол за Волов! 2-1. В
в полза на черните. Страхотно попадение тук на номер 14 Иван Янакиев. Виждате на повторението. Спря си той топката и насочи право в долния ляв ъгъл на безпомощния Петко Петков, който единствено успя да изгледа кълбото. 2-1 и пълен обрат в полза на Волов. Попадението на Иван Янакиев падна в 15-та минута. Сигурно психологически е добре за Волов този обрат, който те сътвориха. А сега Годзила се хвърля в изравняване. Не успяха да се разберат добре. Шаван Хаджи и Росен Иванов, кой да излезе за топката. Слава богу, не успя нападателя на Годзила. Не достигна до нея на време и тя излезе в аут. Хаджи сериозно затрудни голмайстор от преди малко Иван Янакиев. Все пак атаката за Волф продължава. Какво ще се случи тук отново? Янакиев и страхотно спасяване на Петко Петков, който се изправи смело. И пое този удар от упор. Беше изпълнен тъча. Стоянов подаде към Янакиев. И ще има тъч в полза на Волов. Отново Стоянов. Шаван Хаджи. Хаджи се оглежда за по-добри алтернативи. Янакиев. Кълбото срещна тавана на зала 1 в спортен комплекс Гетсби, където се провежда шампионата на мини-футболна лига Варна. Напомням ви, уважаеми зрители, всеки понеделник след 19 часа живо само единствено в ефира на Билан Биекшън. Ще може да наблюдавате всички мачове от елитната първа лига в МФЛ Варна. И футбол от топ ниво. Уследихте днес вече 4 сблъсъка. Определено можем да отличим тези. Тук Шаван Хаджи междувременно с добро излизане. Правилно застана той, макар и да не хвана топката. Относно сблъсъците, супер дерби матч между Балерини и Сот Диеси. Отгоре Доброплодно. Се захапа здраво с пекарни Чочо. Междувременно стабилно хващане от страна Шаван Хаджи. Има спорост на Цветомир Петков. Тенира той за ъгъл удар. Контратака за Волов, Добромир Димитров. И страхотно намеси за пореден път на Петко Петков. Успорвания матч между любимец 13 и Макао. Третия сблъсък от нашата програма завършил 1-0 с автогол на Цветков. Мега дербито на варненския мини футбол между ЦСКА и Дубава с неповторима атмосфера, която понякога не се среща и на футболните стадиони. Но вие бяхте ексклюзивни свидетели, разбира се. Междувременно нарушение в полза на Годзила. Има някакви странни лирични обяснения от страна на Стилян Стоянов към Краси Николов. Но няма колебания в осъждането си Николов, главният съдия на този матч. Свободен удар в полза на Годзила, опасна ситуация. Трима души стена е наредил Хаджи и още един на градата. Подсигурил се максимално в употребата на съотборниците си за предотвратяване на гол. Удар и блокиране от стената. Нов изстрел! Аут! Много малко мина покрай дясната града топката. Много Шаван Хаджи без да стана близо до дясната града. Ще си покрива го предвидливо вратарят. Здраво единоборство, но Хаджи е победителя. Дългото му подаване трябваше да намери голмайстора Добромир Димитров, но безуспешно. С малко се размина Димитров. Дълго подаване сега пък от другия вратар Петков. Ще се пробие самостоятелно Валерий Илиев. Отзива владеят. Стабилно отиграване обаче от страна Иван Янакиев.
Забавих се си спомнението, този тъч и как се размина, как се размина там. Много неприятно се размина с топката Борис Николов, ако беше попаднал тя на неговия крак. Може би Шаван Хаджи ще да вади кълбото за 2 на 2. Дълго изпълнение на тъча. И то доведе до ъглов удар в полза на Волов. Попълнен ви резултат е 2 на 1 в полза на Волов. Хо-хо-хо, опасна ситуация за Волов именно. Които бяха на сантиметър разстояние от това да победят с 3 на 1. Цетелин Геннадиев откри и за жълточерните в 7-та минута е една по-късно. Ето ви последен съдийски сигнал за това първо по време. Попълнен ви 2 на 1 за Волов. Годзила откриха в 7-та минута чрез Цветелин Геннадиев. Едва една по-късно Добромир Димитров изравни за Волов. А в 15-та минута с далечен изстрел Иван Янакиев осъществи пълния обрат. И гол преди нас, с който Волов се оттегли на почивката при аванс от 2 на 1. Поднови се играта между отборите на Волов и Годзила. Сериозна опасност междувременно за Волов да увеличи предината си от първото по време. Припомням ви, 2 на 1. За черните. Спаденията на Добромир Димитров и Иван Янакиев. От Воловци. Цветелин Геннадиев пък бе автор на единственото попадение до момента за Годзила. Петков пита да мери свой съотборник в предни позиции. Геннадия сега подане към Йолов. Цена топка в полза на Волов. Стабилна месе в отбрана стена Борис Николов. След се Годзила да уведе отново Борис Николов.
търси изстрел. Изчиства и за Волов. Размина се с много малко. С много малко се размина Росен Иванов от топката. Новият играта Годзила. И стабилно изчистване за Воловци. Спряна играта временно. Докато се намери топката, изчезнала някъде. И заглите на спортен комплекс Гетсби. Ето го кълбото. Играта може да бъде подновена. Такива са понякога рисковете. В който и да е спорт. Ето го и съдийския сигнал, който обаче послужи за добра атака и гол! Ето какво се случи в крайна сметка. Това забавяне на играта може би помогна на Годзила и Виктор Василев изравнява резултата. 2-2. Годзила. 2. Волов 2. Съхотно попълнение Виктор Василев след подновяването на играта. С тъч. Бе намерен. Отясно по атаката на жълто-черните и с безпощаден удар. Остави без намеса Шаван Хаджи. Жел Добромир Димитров на чиста позиция. Ще нанесе ли решителен удар? Страхотно спасяване на Петко Петков на гол линията. Голмайсторият на Волов. Успя се освободи. Намести кълбото на стрелкова позиция. Последно нарушение в полза на Годзила. От тяхната половина. И сериозното единоборство там. И голмайстор Виктор Василев сега ще поднови. Който в 24-та минута върна отбора си в матча с гола за 2-2. Сигурно с уважаеми зрители на BILANBI Action. Това е най-оспорваният матч до момент като развитие. Може би, разбира се, сравнявайки го само с сблъсъка между Любимец 13-ти Макао, които обаче играха по-друг матч, по-различен, без много голове, само с един. Много повече единоборства средата на терена, докато тук головите ситуации се редува с изключително честота. Вече има 4 гола. Имахме повеждане в резултата. Пълен обрат, изравняване отново. А сега виждате, че Годзила на своя ред търсят пълния обрат в тяхна полза. Контратака обаче за Волов. Добре намерен е там Добромир Димитров. Ще търси самостоятелно завършване. Успя да изведе там. О, опасно, опасно беше, но Виктор Василев се сключва на меса. Тук пред своя съотборник вратаря Петко Петков. Забавяте се изпълнението на лови удар. Беше заучено. Добра меса отново на Петков. Стоянов. Още назад. А това беше на коса да се превърне в попадение. Много неубедителна намеса в отбрана. От страна Иван Янакиев, който в опита си да изчисти топката на цели състезател на Годзила. И много малко. Много малко трябваше на топката да попадне във вратата. Аут! Не е го в удар, е отсъден. Там се е намесил бранител. Спирайки топката, която летеше във вратата на Петков. Негов удар. Негов удар в полза на Волов. Сигнал за неговото изпълнение. Топката профучава през наказателното поле. И тъчат ли в полза на Волов, според Краси Николов. Пазва страни. Не беше много ориентиран. Нападателя на Волф Росен Иванов.
Здрава битка сега до централната линия. Беше спрян с нарушение Виктор Василев. Има претенции от щаба на Волф за наличието изобщо на нарушение. Такова е отсъдено. И жълто-черните ще търсят ново попадение отново Василев. Трябва да бъде много удар. Шаби, нареждай ги, бе! И по-скоро тъж в полза на Годзила. Центриране. И затя кълбото в отсрещната тъч линия. Давайки възможност на Волов на своя ред да изпълнят странично подаване. Както виждате, тъч се изпълнява от земя. Разве в посока Янакиев. Много добро изчистване. И тъчът е в полза на Годзила. Асен Николов. Вършен към Петков. Хитро тук залегна Стоянов. По топката, за да остави на Шабан Хаджи. Който раздава сега към Янакиев. Отново към Стоянов. Дълго подаване. Отново тъч. Успяха сега. Много тук здраво единоборство. Кълбото срещна тавана на залата. Означава отново странично хвърляне. И то ще бъде в полза на атакуващия отбор, в случая Волов. Това е топката Росен Иванов. Да, той е една тук игра с ръка. Нещо, което не трябваше да прави според мен Стоянов. И той сега е декориран с жълто. За Стоянов не се толерират подобни действия. Да, нямаше определен смисъл в тази игра с ръка. Тук не е проблем гоненето на топката в никакъв случай. Значи не обмислено действие, което може да донесе проблеми в по-късен етап от срещата. Контратака за Годзила. Здраво единоборство там между Василев. И добра намеса на Шаван Хаджи. Колкото падна в тялото му, безсилен удара. Успя да го крути с втората си намеса. Василев. Тъжи по добър начин. Петков. Тъжи в полза на Годзила. Отново Йолов. Шаван Хаджи сега ще търси нови възможности в предни позиции. Имира Добромир Димитров. Който успя да спечели Агов удар. Абсолютно сам беше. И това ще бъде аут. Топката се ударила последно в него. Дълго беше това изпълнение. Скоро като изчистване бе то от страна Петко Петков. Ще той да прати може би топката в съперника. Нещо, което пък направиха току-що Годзила в опите си да организират опасна контратака. Не беше точен пасът. Между време са грешки в отбраната. Много малко трябваше на Росен Иванов да намери вратата на Петко Петков. Покрай левия страничен стил профуча. Неговия изстрел. Използвайки се от грешката. Янакиев сега. Също в аут. Без изключителен късмет в последната около една минута. Годзила все още е в матча, много грешки в отбраната. Тук сега пък Петко Петков чисти безразборно. Контратака сега за неговите съотборници. Виктор Василев. Не, много лоша организация. Хаджи сега подновява. Разминаха се създателите на двата отбора за този пас, който пусна отчетен терен в фаул. Петко Петков сега кълбото рикошира в Росен Иванов. Владян от Валери Илиев. Добър пролет на Валери Илиев. Добромир Димитров сега. Успя се възползва Росен Иванов. Изстрел на Янакиев. Отново в аут. Припомням ви, 2-2 е резултатът. След като Годзила поведоха в 7-та минута с попадение на Цветелин Геннадиев. Контратака за Волов. Страхотна намеса. Успя да спре с помощта на двата си крака кълбото Петко Петков. Да, с негови намеси
И основно благодаря неговите спасявания до момента Годзила се още в матча. Въпреки неговите усилия, Волф успя да обърне с гол на Добромир Димитров в 8-та минута и на Иван Янакиев в 15-та. Но малко след начало на втората част, в 24-та минута, Виктор Василев реализира изравнителното попадение за жълто-черните. Така за Волов. Прови в полевия фланг. Добра намеса на Петков. Вижте, има контратака за неговия тим. Топка към Цветомир Петков. Се приготвя за удар. Скоро остро подаване беше това за някой негов съотборник. Йолов беше наблизо. Но не е достатъчно, за да засече топката. Вратата на Хаджи. Преса от стена на Годзила. Обаче успя да се освободи Росен Иванов. Ще има ли удар? Гол! 2-3! 2-3! Волф отново излиза напред в резултата. А гол майстор е Добромир Димитров. Обича той да бележи, изпоменах ви вече. Също тима на Годзила. Второ негово попадение в рамките на срещата. Годзила веднага подновиха играта. Си да си изстрел. Втори гол на Добромир Димитров. Минута бе 34-та. Волф отново с едни гърди напред в резултата. Янакиев тук. Още наместя. Контра за Годзила. Хаджи при второто си хвърляне. Успя да лови най-после топката. Още отиграване на Росен Иванов. Отново събитията се пренасят в рамките на секунди от едната врата до другата. Изключителна динамика. Но това е едно от качествата на този спорт. Една от нещата, с които привлича все повече и повече фенове. Не само в България, но и по целия свят. Контратака за Годзила, Цветомир Петков. Майкъл Насиев, изстрел сега. От страна на Геннадиев. Бе изчистена пък топката. От страна на Янакиев. Тъжа в полза на Годзила. Изчистена от отбраната на Волов. Борис Никол ще поднови играта. Излага се и топката за изпълнението на тъча. Търси се отборници. Извежда Петков. Много малко не му стигна Петков. Не протегна на време крак. Добромир Димитров сега. Спечели тъч. Получи топката между двама противници. Пита остро подаване. И топката е в ъгъл удар. Росен Иванов ще центрира. Втора града. Там много добре, много сполучиво се включи Иван Янакиев. Но изстрелът му с глава премина доста далече. Възможност отново за Годзила. Дълго подаване напред. Там беше Георги Николов. Ще направи сега тук да празна врата. Внимание! О, много малко, много малко трябваше. Росен Иванов скочи той за първата топка. Буквално сантиметри го деляха от това да се разпише. Късно нарушение. Всичко Стилиан Стоянов. При неговата намеса в защита. Че видно Виктор Василев е извършил фал. Тя свободен удар. Към Иван Янакиев. Той да намери Димитров. Годзила в атака. Сполучиво изчистване от страна на Стелян Стоянов. И отново ще има тъч в полза на Годзила. Вратарят Петко Петков. Ще рита топката в предни позиции. Намери главата на противник. Отново намеси на Петков. Добро гардиране обаче от страна на Янакиев, който овладя. Засуетиха се там обаче нещо. Опит за самостоятелен подбив на Цветомир Петков. И ново изчистване в тъч.
Чакава различните си алтернативи. Виктор Василев. Точен пас. Инакиев търси подаване пред. Отново аут. И вратарят Петко Петков отново ще търси. Ще търси се отборници в предни позиции. Трябва попадение за жител на Годзила. Искат да си тръгнат, разбира се, с точка и непобедени след първия кръг. Първата лига. В МФЛ Варна, сериозна възможност сега. Топката обаче е в тъч. В полза на Годзила. Отново атака за Волов. Ще има ли изстрел? Топката срещна гредата. Последствие и намеси на Петко Петков. И е го в удар в полза на Волов. Отново Петков. След отиграване и на негов бранител. Успя да лови в крайна сметка топката. Събитията отново са в центъра на терена. Атака за Волов. С помощта на Николов и Василев едновременно отново тъжва в полза на черните. Три на два за Волов. Малко преди края на срещата. Центрира отново в наказателно поле жълто-черните. Бърза контратака, устремява се в първи позиция. Томир Петков беше блокиран. Продават играта. Жълто-черните отново от Томир Петков. Завършено бе нарушение. Също Виктор Василев. Годзила е много лошо, много лошо. Спортсмен много неориентирано. Бе изпълнен свободният удар от страна на състезателя на Годзила. Виктор Василев, който обаче сега се реваншира минимално, изчиствайки топката в тъч. И тази атака на Волов. Нов тъч в полза на Волов. И се Росен Иванов сега там да изиграе. Ново, здраво и доброто в центъра на терена. Янакиев. Меси се Петко Петков. Даване от ръка. Владяха сега Годзила отново Виктор Василев. Петков. Страхотна техника показва Петков. Това е всичко в рамките на срещата. Последен съдийски сигнал на Красимир Николов за победата на Волов срещу Годзила с 3 на 2. Светелин Геннадиев откри за жълто-черните за 7-та минута. Още в 8-та Добромир Димитров изравни за Волов. Пълният обрат бе факт след попадението на Иван Янакиев в 15-та минута. Малко след началото на втората част, Виктор Василев изравни изненадващо за Годзила. А в 34-та с второто си попадение Добромир Димитров оформи и крайния резултат 3 на 2. Волов с първа победа на старта на първата лига в МФЛ Варна. Елитната шампионатна дивизия. А всеки момент, разбира се, ще изчакаме и отзивите. Най-интересното от главните действащи лица в срещата, представители на отборите на Годзила и НФК Волов от нашият колега на терен Николай Сурдов. С Цветомир Петков от отбора на МФК Годзила. Какво ще кажеш за матча днес, Цеци, как ще коментираш? Да благодаря на господин Хаджиев за страхотна организация за матча. Доволни сме от съдийството, нямаме нищо за коментиране. В сравнение с нашата игра можем да кажем, че загубихме. По-добрият отбор отбеляза положението си и резултата говори само по себе си. Надявам за напред да имаме повече късмет и да се представим по-добре. Играта ще покаже това, което можем.
Тъкмо това ще е да питам. Амбициите какви са ви, желанията, Шампионска лига, Лига България, евентуално в края на сезона? Живот и здраве, първо, на първо мислене ще опитаме да стабилизираме отбора. След това вече ще мислим за по-напред. Благодаря, да. Много успех. С Добромир Димитров от МФК Волос сме тук. Да те попитам, Доба, днеска за матча, какво ще кажеш? Много здрав матч стана. Като цяло двата отбора се раздаваха на максимум. Мога поздравя всички момчета от нашия отбор. Много добре се представиха. Нямахме и една резерва, даже да сменим, понеже доста е тежко, когато нямаше резерви, но въпреки това се справихме. Мога да кажа, че мал шанс, момчета също играха равностойно, но просто с малко ги победихме. Доста добре се представи днеска, вкара два гола, мисля. Да, това е без значение. Знаеш, играем само да побеждаваме, кой ще вкара, няма значение за вас. А евентуално като за край на сезона имате ли някакви амбиции, на където се стремите, Шампионска лига, Лига България? Не мога да кажа, че сме едни от фаворитите в групата. Има доста опитни отбори. Доста купи са натрупали. Ние те първа започваме. Нека да гледаме мач за мач. И тогава ще си... По резултатите ще се покажат нашите амбиции. Какви са. Много благодаря, успех! Уважаеми зрители на телевизия Билан Биакшън, заедно се насладихме днес на едно страхотно мини-футболно шоу. Наживо единствено само в нашия ефир. Нека ви припомня резултатите от този първи кръг в елитна дивизия на мини-футболна лига Варна. ФК Балерини постигна успех с 4-2 срещу тима на Сол Диеси. Отгоре с Доброподно надели с 5-1 срещу Пекарни Чочо. В изключително здрав и успорван сблъсък Любимец 13 пък наделенат Макао с 1-0. В супер дербито на варненския мини футбол ЦСКА разби Дубава с 5-2, а Годзила загуби драматично от има на Волов с 2-3. Припомням ви, че следващия понеделник отново и само единствено в ефира на Билан Биекшен с начален час 19:00 отново ще може да се насладите на втория кръг в елитна дивизия на МФЛ Варна. Стартираме с двубоя между Волф и ЦСКА, след което ще се насладим и на двубоите Сот Диеси срещу Дубала, Пекарни Чочо срещу Любимец 13, Балерин срещу Водогорец Доброплодно и финалът на деня между Макао и Годзила. Благодаря ви, че бяхте с нас. Останете с програмата на телевизия Билан Биекшен.